Днес ще разгледаме един изключително интересен парадокс. Нещо, което обърква почти всеки, който търси решение за проблемен скалп и коса. Представете си следната, за съжаление, доста позната ситуация. Косата се омазнява толкова бързо, че буквално на втория ден вече е на клечки и е загубила всякакъв обем. Естествено, първата логична мисъл е: ами, имам мазен скалп. Но ето къде нещата се объркват. В същото време се усеща един неприятен сърбеж, едно такова странно опъване, сякаш кожата на главата е някакси тясна, а понякога може дори да се забележат и ситни бели люспи. И тук съвсем логично започва голямото объркване. В смисъл, как въобще биологично е възможно хем да е мазно, хем да сърби и да опъва по този начин? Това в крайна сметка мазен скалп ли е, или е сух, или може би се случва нещо съвсем различно, което пропускаме? Проблемът е, че много често бъркаме понятията. Най-голямата грешка, която масово се допуска в грижата за косата, е да третираме просто симптома на повърхността, без изобщо да разбираме биологичния механизъм отдолу. В практиката най-често се бърка истински мазния скалп с дехидратиран скалп и съответно, понеже диагнозата е грешна от самото начало, лечението обикновено само влошава нещата. Какво се случва обикновено? Виждат се мазни корени и първи... Живица.